кое разпределение вървят? Скъпи съграждани, аз много се радвам, че днес сме се събрали и все пак има кауза, която да ни обедини нас, родопчани. Идеята за протеста срещу високите цени на тока се зароди в интернет пространството, в интернет форумите и след много обаждания в приемната на гражданско движение днес, решихме днес да организираме протеста срещу високите цени на тока. Тук сме, за да изразим нашето недоволство от произвола на монополистите от EVN и да заявим нашите искания. Факт е, че за сметките за ток за последния месец са значително по-високи. И затова питаме EVN и ДКЕВР за начина на ценообразуването. Може ли в страна на Европейския съюз сметката за изразходваната електроенергия да е половината от месечния доход, а в много случаи и да го надвишават? До кога ще търпим произвола на монополистите? До кога нашите градове ще тънат в тъмнина? Кой носи отговорност за неизгодните за България сделки с ЕРД-тата? В декларация на гражданско движение днес ние заявяваме нашите искания от страна на електроразпределителните дружества и ДКЕВР за незабавна промяна на ценообразуване, от страна на правителството, промени в Закона за енергетиката и включването на неправителствените организации, които защитават интересите на потребителите в сферата на енергетиката като заинтересовани лица по смисъла на член 14 от Закона. Законодателно уреждане на обществен защитник в сферата на битовото потребление на електроенергия, отопление и вода. Включване в лицензията на електроразпределителните дружества на изискването за преференциални цени на услуги за хора в неравностойно положение, въвеждане на картова предплатена консумация на потребителите на електроенергия. Готови сме да включим и други ваши искания, ако вие предложите това. Обръщам се към всички смолянчани да защитим правата си, защото нашето мълчание е само в полза на монополисти.